Институтът по електрохимия и енергийни системи академик Евгений Будевски е основан през 1967 година като Централна лаборатория по електрохимични източници на ток към Българската академия на науките, за да осъществява научно-изследователска дейност в областта на фундаменталната и приложна електрохимия в подкрепа на интензивно развиващата се батерийна индустрия в България. Трансформиран е в институт през 2004 година, а от 2012 приема името на своя пръв директор и бележит учен, академик Будевски. Иноваторският дух на основоположниците се предава на следващите поколения учени. Повече от половин век ИЕС запазва авторитета си на водеща национална научно-изследователска организация, добре разпознаваема и на регионално и международно ниво. Дейността му е структурирана в 4 тематични платформи – батерии, с разработки на презареждаеми батерии и суперкондензатори за съхранение на енергия и за захранване на хибридни и електрически превозни средства, водород и горивни клетки, за усъвършенстване на технологии за електрохимично получаване, съхранение и преобразуване на зелен водород, материали за енергия, за разработване на нови материали за различни електрохимични системи. Всички приложени разработки се базират на платформата теоретична електрохимия и електрохимични методи за развитие на електрохимичното познание и на съвременни техники за охарактеризиране, тестване, мониторинг и диагностика. В края на 20 век институтът разгръща дейността си в областта на системите за съхранение и използване на енергия, добита от възобновяеми енергийни източници и технологиите с по-малък въглероден отпечатък. Все по-интригуващи стават разработките по конверсия, производство и съхранение на водород, горивни елементи, електролизьори, генератори, метал-хидридни батерии. Търсят се и нови материали за електрохимични системи, базирани на водород. ИЕС е координатор на Центъра по компетентност, технологии и системи за генериране, съхранение и потребление на чиста енергия HITMOBIL, където функционира лабораторна тестова система за производство и съхранение на енергия от ВИ в батерии и водороден модул. Предстои пускане на пилотна линия за производство на литиево-ионни клетки. До края на 2023 година ще бъде изградена и уникалната за България и региона полева лаборатория интегрирани енергийни системи, към която ще заработи първата за страната мобилна зарядна станция за водородни електромобили, с какъвто HITMOBIL вече разполага. Друг мащабен проект, координиран от ИЕС, е националната инфраструктура съхранение на енергия и водородна енергетика, в рамките на който от 2018 година успешно се изгражда интегрирано национално изследователско пространство с модерна технологична база. Конкретен пример за целево оборудване е пилотната инсталация за полупромишлено производство на газодифузионни електроди за различни електрохимични енергийни системи. ИЕС е партньор в Националния център по мехатроника и чисти технологии и в Националната научна инфраструктура за производство и изследване на нови материали Инфрамат. Експерти на ИЕС ръководят основни модули на Националната научна програма Нисковъглеродна енергия за транспорта и бита, по която се разработва прототип на тролейбус, трансформиран чрез ретрофит да се движи комбинирано с батерии и водород. В резултат на активната проектна дейност значително е модернизирана материално-техническата база на института, с което се гарантира високо качество и ефективност на изследванията. Така ИЕС се утвърждава все повече като привлекателен център за докторанти и млади учени, които се обучават в атрактивна работна среда. Нараства и броят на индустриалните партньори, с които се осъществява успешно сътрудничество. Интересът към суперкондензаторите като обещаващи устройства за съхранение на енергия постоянно нараства. В ИЕС те са обект на научни изследвания от 2010 година. През 2020 година Министерството на образованието и науката на България финансира 3-годишен проект по национална програма Европейски научни мрежи с акроним BISCAPS, координиран от ИЕС. Програмата цели изграждане на устойчиви международни мрежи за обучение и повишаване на експертното ниво на българските учени, прилагайки подхода учене чрез работа.
Партньори на ИЕС в BizCaps са Институтът за усъвършенствани енергийни технологии към Националния съвет за научни изследвания в Италия и Институтът за въглеродни науки и технологии към Испанския изследователски съвет. Синтезът на подбрани електродни материали и електрохимичното им тестване в суперкондензаторни клетки са във фокуса на научно-изследователската дейност по проекта. По време на специализации в Италия и Испания, млади български учени усвояват методите за получаване на въглероден ксерогел с контролирани свойства и на манганов диоксид. Овладяват техниката за приготвяне на електроди без токов колектор и влагането им в суперкондензатори с полимерна мембрана. Новите си умения те прилагат успешно и предават на своите колеги. Колективът изследва и възможността за приложение на въглеродния ксерогел като добавка в отрицателната активна маса на оловния акумулатор. Установяват, че материалът има положителен ефект върху основни експлоатационни характеристики на батериите. Като координатор на проекта, ИЕС прилага съвременна мрежа за управление и по-ефективни комуникационни връзки чрез дистанционни онлайн обучения, срещи и семинари и бърз и удобен обмен на информация и системен мониторинг на резултатите през вътрешно достъпна платформа на интернет сайта на проекта. В работни партньорски срещи се дискутират резултати и се извеждат научни заключения, представени с 34 доклада в 17 национални и международни научни форума. С публикуването на 6 статии в научни списания с висок импакт фактор, изграденият консорциум ще получи по-осезаема видимост сред изследователите, работещи в областта на суперкондензаторите. Уебсайтът на BizCaps също предоставя достъп до публикации, резултати и цялостна информация за хора от научно и бизнес заинтересовани среди, както и за любознателни граждани. Посетете го и вие!